Преди няколко месеца от парламентарната трибуна аз зададох някои въпроси и представих информация, свързана с една обща фирма, наречена Offroad ООД, между Авторска телевизия ЕООД, собственост на Елена Йончева, и Dali Trading Limited, офшорна фирма, регистрирана на Британските Вирджински острови. Ето го протокола пред вас от Търговския регистър, публична информация. Тази фирма, ето я Авторска телевизия, Елена Йончева, ето я Dali Trading Limited, офшорката, регистрирана на Британските Вирджински острови. На втора страница на същия този учредителен протокол, ето тук, виждате капитал на фирмата 10 000 лева. В дъното на същата тая страница виждате вноски в капитала, точка 1.5, Авторска телевизия, която на следващата страница внася в този капитал 5000 лева. От 10 000 лева капитал се внася 5000 лева. За останалите 5000 лева капитал офшорката Dali Trading Limited внася 315 000 лева. Ето тук се вижда 315 000 лева. Ето тук отгоре 5000 лева от фирмата на Елена Йончева. Това е учредителният протокол. Към него обаче в Търговския регистър, пак публична информация, има ето това удостоверение, в което си личи, че тези пари, 5000 лева от фирмата на Елена Йончева и 315 000 лева, които тук са написани в евро. Вижте ги, те са получени като трансфер в евро, 161 100 евро. Ето тук се виждат. Ето, заповядайте. Са пристигнали в сметка в КТБ. 5000 лева, пак повтарям, от фирмата на Елена Йончева, а 161 100 евро или 315 000 лева от офшорката Dali Trading Limited. Тогава попитахме как може в една фирма с капитал 10 000 лева, която е собственост 50 на 50 между фирмата на Елена Йончева и офшорката Dali Trading Limited, при участие 50 на 50, един акционер да даде 5000 лева, другия акционер да внесе 315 000 лева, като принципа на търговското право е, че след като бъде набран този капитал от общо 320 000 лева, то е собственост 50 на 50, собственост на фирмата всъщност, която 50 на 50 е собственост на тези двете лица. Интересното и новото, защото това го разказахме и тогава, новото обаче е, че според публикация в медиите, която е озаглавена "Офшорните владения на Цветан Василев", въпросната офшорка Dali Trading Limited е собственост на Цветан Василев. Тоест, ето я страницата в тази публикация, която си писал записки някакви. Ето е въпросната офшорка Dali Trading Limited. Собственост според медийната публикация. Ето е медийната публикация от 18 юли във вестник Капитал. Офшорните владения на Цветан Василев. В списъка на офшорните владения е съответната офшорка, съдружник на Елена Йончева в общата им фирма, казва се Dali Trading Limited. Тоест, според тази медийна публикация, това странно учредяване на обща фирма, единия дава 5000 лева, другия дава 315 000 лева, обаче двамата са собственици 50 на 50. Излиза, че съдружника на госпожа Йончева в тази обща фирма
Offroad ООД е господин Цветан Василев. Тоест, според медийната публикация и документите, които ви показах, Елена Йончева има общ бизнес 50/50 с Цветан Василев. Тези всички документи са публична информация, може да ги намерите в интернет. Целта на нашата трибунка тук не е да правим скандал или да атакуваме някой, така както бях атакуван аз преди месеци, без никакви доказателства, денонощно по всички телевизии, по всички медии, а е да ви уведомим, че на базата на тези документи аз и моите колеги внасяме сигнал в прокуратурата, в КОНПИ и в НАП за проверка на всички обстоятелства около показаните документи. Въпросите, които ще зададем е: спазено ли българското законодателство, има ли състави на извършено престъпление от Наказателния кодекс, по-конкретно има ли пране на пари, има ли данни за други закононарушения, и се надяваме сигналът ще бъде внесен още днес до тези три компетентни институции и се надяваме прокуратурата да извърши обстойна проверка, защото тези данни, това съдружие, тези странни преводи нас ни озадачават и ни карат да си задаваме много въпроси. Благодаря ви. Добър ден от мен. Аз ще бъда съвсем кратък и ще акцентирам отново на числата, които бяха казани от Делян Добрев. 5000 лева дадени от Елена Йончева, човек, който се проявяваше вербално като уж борец с задкулисието, борец с офшорките. Оказва се, че тя самата е съдружник с офшорка. Втория факт – 315 000 лева, които тази офшорка дава. Изключително скандален факт. Върнете се във вашето минало, във вашата дейност, ако някой от вас е вършил бизнес, и си спомнете дали някой на вас ви е давал такива пари. Очевидно става дума за човек, който е избран от главния шеф, да го наречем така, в КТБ. Третия факт, на който акцентираме, че тази офшорка, съгласно тази публикация от 25 май 2018 година в Капитал, е част от офшорните владения на Цветан Василев. Тази офшорка присъства и в други доклади по делото КТБ и там е казано директно, че чрез нея е ставало източване на банката. Говори се за десетки милиони левове за тази офшорка Дали Трейдинг, регистрирана на британски Вирджински острови. Това, което нас особено ни притеснява и което ще кажем за пореден път, БСП превърнала ли си е в криминална платформа, в платформа, която вкарва криминалитета във властта. Не знам колко от вас си спомнят, но в края на миналата година на тях им се наложи да връщат пари, дарения, които бяха получени от член на ОПГ в Русе. Не знам дали си спомняте, човек, който беше разследван за наркоразпространение, брат на народен представител от БСП. Втори факт, който трябва да кажем. В групата на БСП има човек, който е разследван за купуване на гласове. Изключително голямо престъпление. Трето, което искаме да кажем. Сезираме главния прокурор дали става дума за пране на пари, дали става дума за източване на КТБ през тази обща фирма, която Елена Йончева има с офшорката Дали Трейдинг. Това за нас са изключително важни въпроси. Трябва да кажем, че казусът е изключително скандален и молим да обърнете достатъчно внимание, защото такива неща не се случват всяка година. Аз бих казал, че онова, което наричаме преход, до голяма степен е изтъкано ето такава отровна паяжина. И накрая ще завърша с нещо, което от няколко дни, когато сумирахме тези факти, буквално настоява да го каже. Имам усещане, че една кака
от парламентарната група на БСП е с двата крака в батака. Следете развитието на нещата и мисля, че ще бъдете удовлетворени, че най-накрая хванахме натясно онова, което наричаме задкулисие. За пореден път. Благодаря ви. Господин Тодоров, знаем, че Елена Йончева се държи като морален съдник и има ли право тя да се държи като такъв след тези сигнали, които вие представихте? Вие също така споменахте за някои от действията на БСП, като сигналите за купуване на гласове и други, да не ги изброявам всички. Вие имате ли лично някакви други сигнали към тях и какво е бъдещето на тази партия? Дори и само това, което днес казахме, според мен е толкова скандално, че то вероятно ще се превърне в скандала на годината. Представете ли си, ако се докаже, че е вярно, че действащ народен представител от БСП участва в пране на пари в скандала на десетилетието, ограбването на Корпоративна търговска банка. Да не забравяме, че според всички официални доклади, според обвинението, става дума за източване на няколко милиарда от тази банка. Нали разбирате, че разговорите за това, че трябва да се увеличават пенсиите, че хората са бедни, разговорите и седянките в каручките в Югоизточна България губят всякакъв смисъл на фона на това грандиозно потенциално престъпление, ако прокуратурата, разбира се, откликне и се задълбочи в събирането и на допълнителни факти. Няма основание, и това сме го казали нееднократно, не само Елена Йончева, няма право и Корнелия Нинова да бъде морален стожер. На какво отгоре? Едната е участвала в изключително скандална приватизация, за която мъц думичка не казва от половин година, а другата има сериозни съмнения от това, което виждаме, че е част от обръча, който е бил около Цветан Василев, и обръч, който най-вероятно ще се окаже, че е източвал КТБ. Това казват документите. Ако някой се яви с такъв шлейф и настоява да бъде морален стожер, това ще бъде най-безобразното и безсрамно нещо на тая земя. Господин Тодоров, задавам въпроса като гражданин, не като журналист, защото съм ефтанизиран като журналист в парламента, но поне съм спокоен, че никой не може да ме обвини и вие, и господин Добрев, сте участвали в мое предаване, да не кажа, че в моето предаване получихте възможността да говорите за аферата Техноимпекс. Първият въпрос ми е: разполага ли дирекция финансово разузнаване към ДАНС с тези документи? Задавам го въпроса, защото все пак като народен представител съм имал пряко участие по разследване на аферата КТБ и тогава аз също задавах тези въпроси, както вие ги задавате. Да, това е име на тази фирма, много пъти се споменаваше, но ако вие като журналист разполагате с тази документация, какво прави тогава дирекция финансово разузнаване, ако тя евентуално не разполага? И втори въпрос, той е към господин Добрев. Незаконно ли е да притежаваш офшорна фирма? И всъщност задавам го абсолютно не за да се заяждам, абсолютно целенасочено го задавам въпроса. Всъщност искам да очертаете кое от всичките тези операции, които описахте, е на ръба на закона, касаеш, както каза господин Тодоров, пране на пари, и кое всъщност е скандалното най-вече в това, което подробно описахте. Благодаря. Първото, което искам да кажа е, че вие си спомняте преди месеци, когато аз попитах Елена Йончева какви са отношенията с Цветан Василев. Тя твърдеше, че няма такива. Тя излъга вас, медиите, излъга цялото общество. Сега от тези документи се оказва, че не само, че има отношения, тя е съдружник. Може ли да ни ги дадете? Ще ви ги дам, разбира се. Тя ги има в търговския регистр, има ги в интернет. Публикацията е от 25 май, мисля, че колегата тук е спомена. Така че моралният съдник, лицето Елена Йончева, се оказва, че не само има отношения с Цветан Василев, а е съдружник във фирма с Цветан Василев, в която фирма тя дава 5000 лева, другия съдружник дава 315 хиляди лева и забележете, това не се прави с заем. Защото едно юридическо лице в България може да вземе заем, може да извърши услуга към някой друг.
На заема ще се платят съответните лихви, данъци и така нататък. Ако услуга, ще се плати данък печалба, ще се плати всичко останало, което трябва да се плати. В случая ние имаме и от двете страни капитал. И за това питаме прокуратурата дали има определен състав от наказателния кодекс, конкретно дали в случая става въпрос за пране на пари. Господин Байрактаров, да, бил съм във ваше предаване, за което, разбира се, съм ви дълбоко благодарен. То не е било първото, в което сме говорили за приватизацията на Техноимпекс, но така или иначе не успяхме да разговорим другарката Корнелия Нинова по тая тема. Вероятно има защо, аз съм убеден, че има, защото когато се задълбае и в онази сделка, се виждат изключително така незаконни, бих казал, неща, които биха могли да бъдат наречени престъпления. Що се отнася до конкретния въпрос, няма как да знаем дали в Държавна агенция национална сигурност имат тези факти и данни, защото за да ги имат, те би трябвало да са сезирани, те би трябвало да е насочено вниманието им към тях. Импровизирам в момента, нямам идея. Многократно са. Ами не мога да ви отговоря дали имат. Нямаме контакти с тези структури. Да, благодаря. Давам само един жокер. Няма да задам въпрос. Жокер. Моля ви, прочетете всички стенограми по случая КТБ от 43-то Народно събрание. Благодарим, колеги.